и слава да бъде името ти, благодарим ти, за твоето чудесно обещание, днес от двама и трима са събрани в твоето име, там ще бъдеш ти посред тях и за това, което ти каза на фарисеите, че в Божия дом всичко се освещава от оня, който го обитава. Това е Божият дух. Божият дух обитава Божите домове, Божите храмове. Ние вярваме, че Святия Дух сега е тук, в този Божи дом. Амин. Молиме ти да ни прости всичко, каквото се грешихме с думи, мисли и дела. Господи, ти знаеш какво става в момента по целия свят. И маса хора ще бъдат подмамени, излагани, да се облечат по политиката, да почат да оправят света. Но ние знаеме това, което ти си казал. Старете и управниците мислят за войни. Но вие не дейте тъй. Сърцете Божия мир. Амин. Бъдете миротворци. Амин. Господи, ние не можем да подкрепваме никакви войни, никакви откъдето и да са, каквито и да са, колкото и да са освободителни. Ние те молиме, Господи, за мир в Украина. Амин. Молиме те за мир по целия свят. Амин. Молиме те за мир в България. Амин. Молиме те за мир в София. Амин. Господи, много българи мира им е нарушен. Да, Господи. По този начин те взимат позиция, взимат страна, без да се усещат и застават на страната на войната и на страната на княза на войната. Да, и забравят, че са деца на княза на мира. Да, Господи. Господи, ти са княза на мира и ние искаме да бъдем твои деца. Амин. Не ни интересуват никакви философии, никакви политици, никакви лъжци и мошеници, които лъжат народите, ограбват народите. Ние знаем, че твоето царство е цар на мир, а не на войни. Да, Господи. Слава да бъде името ти. Бъди между нас, Господи, и разумявай нашите сънародници да налетят наляво и надясно и да не взимат страната на ония, които проливат човешки кръв. Моли се, Господи, и на украинския народ, смири се и на руския народ, загиват руснаци, загиват украинци, за да изпълняват волята на отделни убийци. Слава да бъде на името ти. Спри това безумие, Господи. Разуми ги, Господи, да не се избиват, да не загиват деца, жени и старци. Молиме те, Боже, вразуми ги. Слава да бъде на името ти. Бъди между нас сега с Твоя дух, ръководи ни, пази ни, души святи, утешавай ни, насърчавай ни, изцерявай ни, спасявай ни, Господи, слава да бъде името ти. Благодарим ти, поклон на името ти. Амин. 563. И точно. Да? Точно е. Е, да не гледаме на тая земя. Тая земя ще има войни, ще има опустошения. Запей и тръгни, залюбуя. Амин. Що пътят пред тебе се вие мъгла, запей и нагоре тръгни. Исус сам остави най-светла следа и каза след мене върви. Запей и тръгни, залюбуя. Амин. Запей. Не гледай надолу,
4. A sam dokolen, če tu nemam kiša, ne se nadjavam na zlato vojim, tam na nebe to zanese priotka, domov kristali i zlatnih steni. Спасся, Болгар!
570, всичко кажи на Исус. Сърце не те търгува, Исус е твой баща, сълзи да се лея, не дай не дейрота, никога не забравяй, той свой те. Спаси те, любовь, жизнь.
Когато видя народа, той се разкачи на планината и когато седна, учениците му се приближиха до него. И той като отвори устата си, получаваше ги и казваше: блаженни бедните духом, защото тяхно е небесното царство. Блаженни плачещите, защото те ще се утешат. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Блаженни гладните и жадните за правда, защото те ще се наситят. Блаженни милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии. Блажени изгонените заради правдата, защото тяхно е небесното царство. Блажени сте вие, когато ви похулят и изгонят и кажат против вас лъжовно, каква и да е лоша дума заради мене. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата и на небесата. Тъй бяха гонени и пророците, които бяха преди вас. До тук продължаваме с блаженствата, блаженни плачещите или в гръцкия превод скърбящите. В гръцкия превод е блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Има много стихове в Библията, които тези стихове потвърждават това, което Господ казва тук на това място, но аз ви прочитам от гръцката Библия. Блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Това е точният превод на гръцкия Макариус, че пентео оти автос паракалео. Паракалео. Паракалео значи утешавам, насърчавам, поощрявам, успокоявам, помилостивявам. Блажени скърбящите. Разбира се, над тия скърбящи има много хора, които скърбят, които са измъчени, които са болни, които са отрудени, обременени и които Господ казва, че те ще бъдат блажени, защото ще бъдат утешени. И за съжаление, живота на хората искат да избягат скръпта, да избягат трудностите, да избягат всичко това, което е свързано с скърбите. Но горко е на такива хора, защото те се отдалечават все повече и повече от небето и повече се залепват за земята. Залепват се за богатствата, за славата, ето ни всякакви тия песни. Нашето жилище не е на тая земя. Не трябва прекалено много да привързваме сърцата си, ами трябва Берка да прощава за това, че е прекъснал и че не искам да не ме интересува ни фашизъм, ни комунизъм. Защото всичко това е лъжа. И комунизъм, и фашизъм, и всичко това са измислици, за да могат хората да ги отклонат от Евангелието, да ги отклонат от Бога, да почнат да се занимават с политика и в крайна сметка да почнат да се избиват едни други. Какво е това, сега в Украина? За какво се избиват? За какво се избиват? Нали едните са християни и другите са християни. Съжалявам, че трябва да го кажа това. Половин час слушах по руската телевизия Лавров. Обвинява украинците, че са се отцепили от руската православна църква. Еми не искат да имат от руската православна църква и искат да си имат украинска православна църква. Защо? Защото е комунистичен.
Нали ви няме пет ви казах? Имаш две откровения, трябва би ги повтарям. Две откровения. Едното беше слава на БКП. Една църква на тия, които не сте били в събота. Сървам съм, че отивам на пазара един огромен кораб. Влизам кораба, то салон, такъв църква. Кръст, анвол и отгоре пише слава на БКП. И аз се качех и свалих слава на БКП и като се обърнах, двама мъже на входа. Викам, тия са охранници. Това беше по време на комунизма. Тия са охранници, сега ще ме предадат на милицията и ще ме спукат от двойта. Ела тук, и аз отивам. Покорявам се, защото са ме хванали на место престъплението, че свалям буквите. Там слава на БКП. Набит картон. Дадаха ми картон. И ми казах, закачи го на тамбона. Аз съм сновил тамбона да спала това. И какво пише? Нищо не пише, чист бял картон. Толкова голям, над целия. Ела при нас, отивам там. А салона е доста голем. И една ръка е толкова голема, се появи и почават всички християнски вероизповедания и деноминации в България са отпаднали от силата на Божия дух, защото ръководителите им са извършили предателство. Това беше, това ви казвам. Това ви казвам. И сега в момента точно това става в Украина. Украинците не искат тия църкви. Не ги искат, защото са отпаднали. И се искат украинска православна църква. И сега, аз днеска слушах по руската телевизия, Лавров казва, че те са се опълчили против руската православна църква. Опълчили си? Не. Не са се опълчили. Понеже, нали, някой ми казва, искам да ви кажа, че може да гледате пет руски телевизии. В момента пет руски телевизии работят. И бълват, не знам какво. Лъжи. Едно нещо, което страшно от вращение получих, пет души се събрали в тая руска телевизия и се подиграват, подиграват се с тия, които загиват в Украина. Ха-ха-ха-ха-ха! Вие представяте ли си? Представяте ли си и тия пет души артисти и се подиграват? Подиграват се с кръвта на децата, с кръвта на жените, с кръвта на убитите. Подигра артисти, явно артисти се събрали, са ги там и се крикелтат и се смеят. Подиграват и си с България, подиграват се с Чехия. Знаете ли какво? Това същото нещо ми се струва, че го съм го чул като малко дете, съм го забелязал, когато германците се подиграваха, когато побеждаваха там и съсипваха същата Украина. Защото аз съм запомнил, съм бил на 7 години, съм запомнил, когато падна Харков. И те се кракат и се радват и се смеят, че Краков е поведен. По-същ тия тук на подиграта. Българите и те ще воюват срещу, нали, Руската федерация. Българите имат пет самолета и те не върват. Еми добре, не, защо са тези пет самолета? Това дето го говори, той не знали, че те са руски. Тия пет самолета са руски. Щом не върват. И е такова положението, за да угаждат на руските. И се подиграват, и се подиграват. А, нали, това е истина. Нали, той каза, че тия пет самолета са ремонтирани в Русия. Българските самолети са руски и са ремонтирани в Русия миналата година. И сега, може би, ще отидат и ще воюват срещу Русия. Нема да отидат да воюват срещу Русия. Нема да отидат. Но поведението им е отвратително. Отвратително, казвам и тая телевизия. Може да се подиграваш с тия хора, които загиват. Може ли да се подиграваш с деца, избити деца?
И, но нещо има, което едната телевизия, може би нашите се махнаха в руската телевизия и почнаха да коментират нещо и да дават нещо друго. Нещо има там, не им знам техниките. Но между другото показаха и момчета, танкисти, руски танкисти, на които са им казали, че не отиват на война, на учение. И че това не е война, и че това е учение. Както че косовашката пролет си бъде. Да. И са им казали да стрелят там по едно село. Планили са сега руски, такива руски танкисти, те ги показват. Казаха ни, че това е учение, че може да стреляме по тия сгради там през нощта и избиват хора. И тия, те момчета, млади момчета, те сигурно са 20-20 няколко години. Ема не може, отвратително впечатление. 5-6 артисти се кикотат и се смеят за войната в Украина. Отвратително поведение, да ме чуят и ако искат да ме застрелят. Но това е истина. Не може да се гавриш със смъртта на хората, със смъртта на децата. И каква бъркотия направих? И лъжат сега. Не ме разбирайте криво. Нали, аз не мога, аз обичам руснаците, но обичам и украинците. Аз бех в Украина, бех и в Русия, приемаха ме много приятелски и братски, наистина, и едните и другите. Но не мога да обичам руските убийци и украинските убийци. Не мога да ги обичам. Не мога и тая лъжа, тия момчета, танкистите, казали са им, отиваме на учение. Стреляйте там по това село. Стреляйте и не се бойте, това е учение. Какво е това? Обаче с бойни снаряди. А? Не са учебни снарядите, а са бойни. А, така. Не по бойни обекти, а по мирни обекти. Така че ние ще бъдем между тия, които не може да одобриме войната. Каквато и да е война. И намерили там една баба, нали, и я показват по телевизията и тя казва, добре дошли освободители. Добре дошли освободители. Нали, освободителите са дошли да освободят Украина. Да освободят Украина и да избият хората там. Може да са освободители на някои руснаци, които, нали, искат да направят нещо там. Но така са, така и българите сме приемали, аз съм свидетел, когато дойдоха германците, управниците на Долно Камарци, вземаха една жена там, облекоха я в национални носи, една погача, хляб и мед и сол, добре дошли, скъпи германци. Когато дойдоха руснаците, също, добре дошли, скъпи братушки. Приемаме ги и тия уния, нали, ако идват с мир. Но ако идват с стрелба и война, не може да кажем, добре сте дошли. Сега, не се настройвате враждебно, защото това е целта на дявола. Тя да ни научи да станем русофили или русофоби. И русофилите, и русофобите грешат. Русофилите считат, че всички руснаци са добри. А русофобите, че всички руснаци са лоши. И едното е лъжа и другото е лъжа. Има много добри руснаци, но има и много зли руснаци. Има много добри българи, има и много зли българи. Не може русофили, русофоби. Като християни, ние какво ще направим? Ще обичаме нашите братя руснаци. Ще обичаме нашите братя украинци. Ще ги обичаме. Е, нашите братя руснаци са отделени към Руската православна църква, а нашите братя украинци не искат да бъдат към Руската православна църква, защото вярват, че патриарха не е християнин.
И затова не искат и се отделят, нали, като самостоятелно Украинска православна църква. Няма защо господин Лавров да се сърди на това. Нали, аз го чух преди малко, че той обвинява украинците, че се отделили от Руската православна църква и искат да си имат Украинска православна църква. Това си е техен проблем. Но ние няма да бъдем миротворци, ако сега се настроиме враждебно срещу руснаците. И да кажем, руснаците са виновни, те са зли, те са окупатори, те са стараят се, нали, да тероризират, да заробят целият свят. Не е така. Искам да ви кажа, че Свети Иван Крущатски е руснак, Свети Сарафон Царовски е руснак, Свети Тихон Задонски е, не знам да не е украинец, е руснак, но Дмитрий Ростовски е украинец. Да. Ами има светци руснаци, има светци украинец. Има светци и ние ще ги почитаме. И какво правят те сега на небето? Молят Бога тия убийци да се опомнят и да не избиват, да не се избиват едни други. Да не се избиват, защото са братя. Защото са братя. Но чух и нещо друго. Чух, че един командир на танкова бригада ли какво е направил и е казал, руснак е заповядал танковете да вършат цяла нощ по полето, докато се свърши нафтата и да стрелят във въздуха. И той ме казал, то е така. Той ме казал, че това е учение. Да се въртат из полето, докато свършат бензина, нафтата и да стрелят във въздуха. Той е командир, името му ще се запише на небето. Да. Какъв е? Миротворец. Той не иска да избива своите брати украинци. Той не иска да избива своите брати украинци. Него може да го осъдат. Може и да го убият. Може да го убият. Но ние ще бъдем от миротворците. Сега да прочетеме някои неща за тия, които скърбят. Кои скърбят в момента? Ами скърбят тия хора, които децата им са убити, които синовете им са загинали, независимо от коя страната. Майките на убитите руснаци ще плачат и ще скърбят. Майките на убити украинци ще плачат и ще скърбят. И кой е виновен? Оня, който предизвика войната. Който предизвика войната, той ще отговаря в съдния ден. Това е истината. А за скърбящите е писано. 2 Коринтяните. 3. Който ни утешава при всяка наша скърб, та и ние да можем да утешаваме намиращите се във всяка скърб. И оная утеха, с която Бог утешава сами нас, защото както изобилват в нас Христовите страдания, да изобилва и нашата утеха чрез Христа. Какво трябва да правят християните? Да утешават ония, които скърбят, ония, които са в скърб, че ще дойде време и Господ ще изведе всичко на видело. Всичко ще стане ясно. Ние сме призвани да бъдем наскърбявани християните, но Исус казва блаженни скърбящите. Блаженни скърбящите. Отпред сме наскърбявани, но не стесняваме. Затруднения сме, но не се отчаиваме. Горени биваме, но не изоставяме. Повадени биваме, но не загиваме. Защо? Защото Господ ни пази и ще ни пази. Амин. Апостол Павел пише до Тимотей, моите гонени и страдания, що ме сполетяха в Антиохия, Икония, Листра, каквито гонения претърпях и от всичко ме избави Господ. Амин.
Какво означава това? Блажени скърбящите, защото ще бъдат избавени от Господ. Господ ще се намеси и ще помогне на скърбящите. Господ знае как да избавя благочестивието от напасти, а неправедниците да държи в мъки за съдния ден. Но ако някой страда като християнин, да се не срамува, а да прославя Бога за такава участ. 1 Петър 4:16. Защото вие за това сте призвани, понеже Христос пострада за вас, като остави нам пример, да не вървим по стъпките, като остави нам пример, за да вървим по стъпките му. Той не стори грах, нито се намери лъст в устата му. Кога го чуваха, той не отвършеше търкули. Когато страдаше, не заплашваше, а предоставяше това на праведния съдия. Предоставяше това на праведния съдия. Тук имам още няколко. Не се оплаквайте, брате, един от другиго, за да не бъдете осъдени. Ето съдята стои пред вратата. За пример на злострадали и дълго търпени вземете, братя мои, пророците, които говореха в името Господне. Ето, ние облажаваме търпеливите. Слушали сте за търпението на Йова и видяхте какъв край му даде Господ, защото Господ е много милосърден и състрадателен. Много милосърден и състрадателен. Бог е милосърден и за тия, които страдат, да знаят и да се обръщат към Бога и да търсят Божието милосърдие. Защото това е угодно Богу. Ако някой от съзнание за Бога понася скърби, като страда несправедливо, това е угодно на Бога. Тъй каква похвала, кога търпите, кога ви бият за престъпление. Но ако търпите, когато правите добро и страдате, това е угодно на Бога. И страдате, това е угодно на Бога. Ако има такива, които страдат заради Бога, това е угодно на Бога. Любовта да бъде нелицемерна. Отвръщайте се от злото, притепявайте се, прилепявайте се към доброто. Бъдете един към други нежни, с братска любов. Приварвайте се в почет едни към други. В усърдието не бивайте лениви. Духом бъдете пламени. Господу служете. Бъдете радостни. В надежда. В скръбта бивайте търпеливи. Молитвата постоянно. Постоянни. Помагайте на светиите в техните нужди. Залягайте да бъдете странно любиви. Благославяйте вашите горители. Благославяйте, а не кълнете. Радвайте с ония, които се радват и плачете с ония, които плачат. И бъдете единомислени помежду си, не мислете за себе си високо, а носете се смирено, не дейте си има за мъдри. Не въздавайте никому зло за зло, а залягайте за това, що е добро пред всички човеци. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, бъдете в мир, за всички човеки. Мир ни призвава апостол Павел в посланието до Тимотей. Но също така в скърбта бивайте търпеливи и бъдете сигурни, че Господ знае да ни, как да ни помогне, да ни освободи, когато имаме страдания, когато минаваме пред различни изпитания. И тъй заклевам те пред Бога и Господа нашего Исуса Христа, който ще съди живи и мъртви, кога се яви Той и настъпи Царството. Проповядвай Словото, настоявай на време и не на време, и изобличавай.
запрещавай, увещавай с голямо дълго търпение и пука, защото ще дойде време, когато човеците не ще търпят здравото учение, но водени от своите походи ще си насъберат учители да им гадаричкат слуха. Те ще отвърнат слуха си от истината и към басни ще се обърнат. Но ти във всичко бодърствувай, скърби претърпи, дело на благовестник извърши, службата си добре изпълни. Апостол Павел до Тимотей. Ще дойдат тия времена и те са дошли, скъпи брати и сестри, вие виждаме, че ни се проповядва просперитет, проповядвали се песни, танци. Нали, аз съм тук към Билия вторник и казах, нали, пак го повтарям за ние, които не са ме чули, това, което става сега по някои евангелски църкви, нали, малко го подсилвам, за да, нали, да разберете дали е правилно в църквите да се пляска и да се танцува. Представете си, нали, българския патриарх играе ръченица в Александър Невски или руския патриарх там в Христа Спасителя играе казачок. Това може ли, може ли да си го представите ви? Не. Или ходжата играе кючек в джамия? Не. Това умишлено се вкарва в църквите. Той е дух на този свят. За да се угоди на някои, които ги сърбат душите. На някои, които им се танцува и искат да превърнат ми да си ходят на танцови забави. На рок-концерти там да си ходят. Не вътре в църквата. Не може да ги одобряваме. Не може да ги одобряваме. И така, блажени сте, ако скърбите. Ако имате проблеми, защо? Защото ще ви утеши Господ. Но ние също трябва да отидем при Него, за да ни утеши. Но ако го отричаме и го отхвърляме, той не ни се натрапва. И няма да ни се натрапва. Няма да ни се натрапи. Ще се молим сега, тук имаме един списък. Нали, запомнете това, блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Думата скърбящ, ръка лево, утешавам, насърчавам, поощрявам, успокоявам, изповявам. Но, нали, преводачите имат една дума, скърбящ. Тези, които ще бъдат утешени, ще бъдат насърчени, ще бъдат поощрени, ще бъдат успокоени и умилостивени, ще бъдат поощрени, които скърбят. И ние също трябва да правим това нещо. Когато имаме срещу нас скърбящи хора, какво трябва да правим? Трябва да ги насърчаваме, да ги поощряваме, да ги утешаваме, да ги успокояваме, да ги насърчаваме на тие, които в момента скърбят, които скърбят. Но Йов вижте казва, вие сте едни безполезни утешители на неговите приятели. Така че Господ е Той, който утешава, защото Той е наречен какъв? Утешителят, Святия Дух. Той, който утешава ония, които са скърбени, омъчнени. Той е, който ни утешава и ние трябва да го търсиме. И да търсим и да помагаме с каквото можем на тия, които са ето сега. Сестра Нина е починала, за която се молихме. Ради остава в кръгъл си, Рак. Ради си има баща. Кой Ради е обаче? Ради. Ради, да. Ради си има баща, жив и здрав на век. А кой? А майка му почина. Майка му почина, когато беше много малък, на 3-4 години. За Ради ще се молиме Бог да го разобява, защото вижте какво става сега. Николай остана сам, майка му си отиде, Ради остава сам, има баща в Германия. Ние знаем и други такива бащи и майки, които са далече от децата си. Бог да ги помилва, да ги
да се позаинтересуват от децата си, защото знаем такива, за съжаление, християни, които не искат да работят, защото са се разделили с жена си и като работят трябва да дават издръжка на децата си и затова не искат да работят. Това са християни, идваха и на нашето събрание. Това лицемерие пред Бога няма да мине. Не знам, не мога да кажа нищо за бащата на Ради. Господ да ги помилва, Ради Бог да го пази. Нали? Но все пак е полу, тогава е полусирак. Нали? Само майка му се сила. На времето дядо му беше изцелен от рак, но внезапно починат. Те така си отиват. За това нещо има някакво. Има някакво проклятие. Майка му така почина изведнъж. Дядо му изведнъж. Молихме се и за него, и за Нина, но Господ знае защо. Той знае кога, кого да прибере. Млади хора си отиват, пише някъде Библията, и човек се не разбира, че Господ ги взима, за да ги избави от този свят. Това, което има да се случи. Сега ще се молиме пак по този списък. От Шумен, рак на кожата. Някакъв човек. Да, да, Красен. Дявол от САЩ, тук идва една сестра от Доброславци и нейният син е в Америка. Неговият син, Филип, има някакви нещо демонично. 7-8 годишен и още един по-малък си, година дъщеря и съпруга Еди. Уважда се често, те ни слушат редовно в Америка. Галина и семейството и Анастасия, Никола, Маргарита, Георги, Радоцвет, Арантуя, Кирил и Галина баба й. Мисля, че Никола е украинско иго и може да укри. Да, да. Украинец и сигурно. Вие знаете, че тази сестра, лекарите бяха казали, че детето ще се роди с много аномалии, да го махнат, но бащата, който не знам колко е вярващ, нали, е казал, да, както и да се роди, ще си го гледат. Както и да се роди, няма да пипате плода. Детето се ражда съвършено здраво. А лекарите искаха да махне това дете. И лекари къде отиват? Съвършено здраво. Такива лекари имало в Русия, които са махали децата. И нещо, което ще кажа в защита на другаря Сталин. Сталин е заповядал да ги интернират всички такива доктори и лекари, които са препоръчали абортите в Сибир. Айнщайн е протестирал. Айнщайн е протестирал срещу това жест на Сталин. Така че има неща, които ние отпосле се разбират какви са. И след тия случаи, когато Сталин разбира, че умишлено докторите казват да се абортират, да се махат децата, да се махат, че това е било политика. Тогава забранява аборт. 34-5 година Сталин забранява абортите в Съветския съюз. Обаче като умира, веднага след неговата смърт, абортите отново се освобождават и Съветския съюз е на първо место в света по аборти. Не мога да кажа, че само лекарите са виновни, всеки си отговаря за себе си. Но това детенце, Анастасия, е живо и здраво. Господ да ги пази и майката, и бащата, и детенцето, и целият дом. Моля ми се за съвършено изцеление на Александър, брата на сестра Гинка, тук ли е, няма я. Той вече говори, от инсулт, имаше инсулт.
Молим се за Мартин да освобождаме от цигарите и от наркотиците. И аз те се карам с обада ръките и се забравям. За сестра Верка и разрешаване на нейните здравословни проблеми. За Весела, за пълно изцеление след операцията, нали не е тая Весела, нещо я знаете, но пак е нейна приятелка или каква е. За Ели Христо Бойка, Весела, Мария за работа, за Жулиета за изцеление на гърба и кръста й, за Сена възпаление на очите, за Илия проблеми с простатата и брат Веско, на брат Веско баща му, Ели Димова изцеление от епилепсия и паника така. Мария съвършено изцеление от съвършенство на вярата, семейство Митови, Спасови, Димови за покаяние и спасение. Молим се за покаяние и спасение, но имайте предвид, все пак трябва да ги питате хората, искате ли да се молим за вас? Много хора не искат. Защото те може да не искат. Защото ние може да ги запишем един списък, а те не искат. Така, след това следва един дълъг списък за хората, които Господ изцели от рак. През от 19-20-21 година някои от тях, изключение на Елена от Лоди, рака се е върнал след 2 години. Знаете ли кога се вършите? Когато се отвори вратичка. Да. Знаете, нали? Исус каза, аз ви казвам, аз съм твърдо убеден, че рака е демон. Защото от опит ви го казвам. След като 10 години Славка Шипкова беше здрава и царена от рак на белия дроб и ни погани на 10 годишнината от изцерене. На тоя ден е била изцерена от рак. Мен и сестра ми. Едно кафенце, някакъв текст, капнахме и накрая като се излиза водата. Впрочем аз никой не съм била болна от рак. Веднага на другия ден рака се връща и след 15 дена Сивка Шипкова. А тя беше лекарка по професия. Защо го е направила? Легитимира се пред властта. Легитимира се пред властта. Легитимира се, защото живееха на същия етаж на Добри Джуров. И Добри Джуров може да я чуе, нали, че е била изцелена от рак. И тя умре, умре и мъжът. И той от рак на бебе, генерал Шипов. И майор Николов. Как така едни от радиатори ги умират? Едните вярват и живеят, другите не вярват и си отиват. И може. Не знаем защо е Елена, какво е станало, но сме свидетели с Пламен, знаете го, големия Пламен, с Павлина Марковска, Панчо сигурно я знаеш и ти Павлина Марковска, Бог е изцери, рак с разсейки по всички вътрешни органи. И за един миг рака беше унищожен. Да. Как стана така? Как стана? По Божията благодат, че си казвам. Как стана? И доктор Бобче пита, кой ти изцери? Вие, доктор Бобче, а? Това му е рак, а? И като се връща и прекрачва прага на апартамента, рака се връща. И тогава пищи, тича до телефона, доктор Бобче, преди малко те излагах. Знам, че ми излагах. Аз знам какво ти беше състояние. Бог ме изцели. Не се чудва. Друг не може да ти изцели. Не може. 2 години е здрава, връща се на работното си място, работи като конструктор, инженер. И с ужас Пламен чува, след 2 години Павлина Барковска разказва вицове против Бога. И той крещи и вика, Павлина! Обаче тя продължава. И аз се питам, добре де, Пламен като ти извика, ти защо не спря? Не можех.
Чувате ли? Защо не може? Защото ръка се е върнал, демона е в нея вече. Ама тя му е разрешила. Какво е това? Черна неблагодарност. Черна неблагодарност. Дано да не е така с Елена от Пловдив. Дано да не е така. Да има такъв помисъл, ако ни го изреква, се покаява, няма да стане така. Но ние ще се молиме, Господ да я... Дано да не е така. Милост Господи. Гергин ме е търсил с нощи много пъти. Нали аз изключвам телефона и към 10:30 видях, че ме е търсил, обаче той не ми отговаря, не знам какво ме е състоянието, ме е търсил също. Нали, има проблем човека там. Апартамента му, някаква страшна воня, откъде идва, не знаеме. Моли ми се Диорита и Снежанка, на брат Петки от Англия, за Цветана от Горна Оряховица е добре. Нали, оперираха и слявата каза, ако не се лъжа. Екатерина и майка Диана има здравословни проблеми, те са в Германия. Брат Цето, имаме задължение с брат Димчо да ти да ви да помогне да ви свърли книгите, които не са угодни да стоят в апартамент на християните. Не са угодни. Очистете домовете. Сестра Виолета за покаяние и Милка, 50 годишна, е духовно обладана. Фиданка преди малко се обади. Вие знаете, Фиданка, от книгата е описана там. Дойде от дома, наркоманка, такава алкохоличка, живееше само на коняк, една, като отиде на работа, една чаша коняк и една кутия цигари. Нищо не е. 40 долара беше станала. Помолихме си, заповядахме на този тук, на зависимост към алкохола и цигарите, и тя на други ден отива на работа, съвършено свободна и царена. Това беше, може би, преди 15 или 20 години. Сега обаче е закъсала нещо, паника така, не знам какви, някои заболявания и машина. На! Операция някаква стомашна и правиха, но явно има отклонения, забъркала се там с някакъв, се е представял за някакъв пастир и е проповядвал нещо, което е лъжа. Внимавайте, застанете ли на страната на лъжата, застанете на страната на тяло. От толкова стари вярващи, по 20 години, идва някой и казва, това не е така, е така. Ама имате Библия, ти имаш вади Библията, четеш и казваш, чакай бе, не е така. Ама той е, вика с авторитет, ама нема авторитет, какъв авторитет? Али го прочетаха. Сърват ги ушите и си намират такива пастри учители, дето да им ги даричка слуха. Отричаш го и го казваш, не ти вярвам на твоите откровения. Да се молим и за Павел и Теодор. Също, е, брат, Дим, че е свидетел. Сега Бог, нали, ще го направи велик евангелизатор, велик проповедник, нищо, това се лъжи. То умира, закъсане, горкия, целия му гръпкова шипет. Има велики бе Павел. Ако ме слуша да ме чуе Павел. Велик е само Господ. Само Господ. Амин. Великите апостоли, които ние ги наричаме велики, Исус им каза: идете, проповядвайте, болни изцерявайте, песове изгонвайте, мъртви възкресявайте. И когато идете и възкресите мъртви, и изцерите болни, и извършите големи чудеса,
Не позволявайте да ви наричат велики. А казвам, ние сме едни негодни. Чувате ли? Исус го казва. Негодни слуги на Господ. Извършихме това, което бехме задължени да го извършим. Защо? Защото те не са възкресили никого. Кой ги възкреся? Ми Бог възкреся. Исус казва, Отец ми възкресява и Сина възкреся. Не ги възкресяват апостолите. Не ги възкресяват човеците. Бог е възкресил някакъв в Африка. Бог не го е възкресил. Бог го е възкресил. Бог е проповедал. Бог ти си казва, аз съм проповедал, той е бил в някаква стая на страни, дори от църквата. И там е възкресил. В подземието е бил. А? В подземието. Еми, някакво подземие. Да. Ами Бог ли го възкресил? И така, Павел да се оттърси от тая лъжа. Да се оттърси от тая лъжа, че Бог сега ще му разкри и ще му направи чудеса, ще става с него. Нека стане това чудо да оздраве. Нали? Това е това чудо да се да оздраве. Защо ще е здорово, когато някой каже да отиде да раздаде, не ме интересува. Ела при брат Петър да се молим там. Ако ми трябва брат Петър, аз му имам телефон. Какво да правим си? Благодарим на Бога за брат Георги, за пълно възстановяване след инсулта. Кара си вече колата, много по-добре. Благодарим на Бога. Бог да благослови децата му, Ралица, той е месец. Сина му Павел ще включва граждански брак, ще се жени, Бог да го благослови. Проблем е обаче Петя, която има заболявания, проблем е, защото тя не иска да повярва. Защо Бог това? Защо Бог това? Не може би човече, малко човечен дик. Не може да се припираш с Твореца на Вселената. Той взема ти обяснява на тебе, защо Бог е направил това и защо не е направил това. Това е негова работа. Това е негова работа, но не можеш. Препира се. Майки, защо Бог така, защо Бог иска? Защо Бог иска да паднеш на земята и да кажеш милост. Милост Господ. Мирослава в Германия. Има ли информация? Не. Сега така... По-добре е в друга болница. На химиотерапия. Но е на химиотерапия. Бог да го Иван. Благодарим на Бога. Иван много пиеше. Той е съпруг на една наша кукалия, една наши дневния, една наши сестра. Ще започнах да се молим и за Иван, Иван спредати. Без да му казвам, нито тя, нито тя само го предлагаше редово. Иван спре да пие. Сега Господ да го привлича към себе. Стоянка, силно главоборие, тежелюшка депресия, Емилия и Лора. Поля в Холандия, признаци на рак в стомаха. Данаил от Варна, има проблеми с пак нещо в психици. Георги, освобождаване от цигарите, от депресията, също от Варна. Сестра Райна, много силни болки в кръста и в краката. Потърси ли помощ, сестра Райна? Някой знае ли тук? Тук е някой предлага. Сестра Райна, която идва ще тук е към нас. Казва, че е водила на лекар. Добре ли е? Как е? Как е? Ами пак има. Не знае. Пак е също. Венци от Англия. За майка му Силвия и баща му Спарух много са ожесточени за това, че е стала християнин. Може би Спарух иска да се върне прабългарската религия. Тонко от Бургас, здравословни проблеми, брат Панталей, Теменушкин Христо, вече на Теменушка знаете, има проблеми, Христо също има проблеми, това уче. Да се пази, Господ да пази младите синовете ви, дъщерите.
Молете се, викайте към Бога. Благо от Христов диабет за ампутиран крак. Да. Мара Пашова и малката Бойка са изцелени вече. Слава Богу! Елия за изцелени и му упорита кашница. Димчо и целият му род. Оправих ли се зъби? Добре, горе-долу. Добре. Мовчето за пълно изцелени. За Тошко след операция, бързо възстановяване, няма болки, Надежда, настинка и кашлица, Надето, тя и да между нас там. Иззети Данаил е опериран и в много тежко състояние. Опериран в много тежко състояние, но не знаем дали Иззети Данаил вярва или не вярва. Ние обаче ще се молим за него, пък Бог да покаже милост. Нейният дом е, да не говоря, нали има много проблеми на детето с децата си. И всеки един от нас ще се молим, защото измили над нас. Ако и да се вие, така кажи. Една сестра ми се обади. Ела напред, ела напред. Една сестра се обади, помоли да се молите, след COVID има на сърцето и се отразило зле, някакъв перикардит, казва. Какво е това? Пост-ковид синдром. Пост-ковид синдром. След COVID, последиците от COVID на сърцето имало нещо. На тебе ли? Не, на една сестра. На една сестра? Да. Как се казва тази? Ами казва се... Тя помоли да не й казвам името. Трябва ли да й кажа? Ти добре, да ти се молим и ще кажем. Господи, има една сестра. Коя е тази сестра? Добре. Без име не може. Анита. Мария ли е? Не, Анита. Анита. Каза, че сина и също има проблеми с стомаха и червата, а пък дете, което тя гледа, е с такава бъбречна недостатъчност. Тя е една слабичка сестра, нали? Да. А тая слабичка сестра простила ли е на мъжа си? Ами Анита е разведа. Да, ще я питам. Ема, тя не може, ние се молиме, тя ругая мъжа си, не годува, тя извинявайте, нали, в събота дойде весело да се молим за не. И аз се питам, ти прости ли на Ора? Много от вас помнат, какво стана на Полина Ливада. Нора става и казва, брати, стари, много съм, бле, моля ви се, да ми простите, каквото съм съгрешавала. Тя стана и казва, никога. И сега идва да се молим за нея. Казвам, Нора почина, нали си отида. Помниш ли ми към кога каза, че никой не веди? Знаеш ли какво значи това? Ако ви от сърце не простите прегрешенията на човека, вашия... Що ти искаш, айде ще й проста. Що ти искаш? И веднага щом като ѝ прости, ама тя направи... Еме, ти не си простила, бе. Ама ти не си... Ама нали ти казах, че щом ти искаш, аз ще ѝ проста. Ама мен не ме интересува, бе. Ако искам тя да оздраве и да не... Не може тя да се помири с мъжа си. Ама мъжа ѝ вярва в някаква тракийска църква, не знам какво прави. Той е мъж. Тя ще се моли за него, да може да се по-тя. Тя го е напуснала, зарязала го е. И сега ви болна е. Ма какво да правим? Покаяние. Добре я предлага. Покаяние. Да. За да се получи изцеление, ето, ние се молим и толкова много за брат Павел. Не се получава. Защо? Защото верва на една лъжа. Некво откровение му каже, той стане велик евангелизатор. Той не може да оди, той ще умре утре и ще стане вис.
велик евангелизатор няма да стане. Защо? Защото велик е само Бог. Само Бог е велик. Също той и с нея. Я ходи, върти се, мен се опитва да ме унижава пред Димчо, да ме нарича това и това. В църквата идваше полугола, тук беше, пред рамки беше дошла там на Болина Ливада. Пред рамки, аз си казвам, моли си нещо, обаче, ти не ме кога да ми даваш акъл, и аз си казвам, напусти църква. Нали, и всичко това е снимано и ми се обаждат от чужбина ми се обаждат. Брат Петре, така трябва да постъпваш. Така трябва, както постъпи с тази жена, да не осквернява църквата. Тя трябва да се покае, ама да се покае истински, не да кае покаял съм. Аз съм се покаял. И да се, покаянието да се види в нея, да се види, че тя се е променила, че се е смирила, да. Че е навела глава. Добре, ние се молим Бог да й помогне да се покае и да се промени. Да, помогни и за мене. Също и за мене, защото аз се чувствам много... Какво става с... Уморена, нямам сили след истина. Той мъж ще го премисли в къщата си. Не. А? Не. Аз казах категорично, че няма да го приема. Казах на жената, тя продължава да настоява за договора, и вчера ходихме, но я нямаше там, не отговори юристката, която не ми отговори по телефона и се върнах. Както не стана. Добре. Да, договора. Аз ти отговарям, ти ми питаш мене какво да правя с това протокол. Ако може и за това не да мога да ти кажа нищо, да. Ти си решаваш. Имаш право. Да. Кажи, там. Ако искаш, ела, кажи какво ще ми кажа. Ами, аз искам да споделя някои мои чувства. Сега дали са от Бога или са от мене, не знам. Да? Времето ще покаже. Най-напред да прославим Бога, че живеем в свободна страна, все още не се знае до кога, и че можем да го славим свободно, за разлика от хора в Китай, в Северна Корея и да. В някои страни. Примерно аз не искам да говоря нищо срещу обикновените руснаци, но в Русия знам, че хората там, властите, официалните власти се отнасят много негативно към евангелските християни. Второто, което е, папа Франциск, това е молба, папа Франциск към всички християни, даже утре е Пепеляна сряда, това е специална такова начало на католическия пост, защото те също така имат 40-дневен католически пост преди Велик ден, който те честват католическата църква. Само, че техния пост нали, малко се различава от православания, но не това е главното. Той помоли да се молим и да постим кой както може за ситуацията в Украина, защото там положението наистина е много сериозно и дай Боже тази война да не се разпусне върху целия свят. Това е и другото, което е, аз не вземам нито една страна в този конфликт и брат Петър правилно каза, че ние християните не можем да оправим света, като се занимаваме и така с политика и като почнем да крещим, ама той е прав, ами другия е прав, но днес аз какво видях? Това е снимано. Значи някъде в Украина, пред един православен храм, има се насъбрали там руски войничета, има и мюсюлмани, защото от Русия идват и мюсюлмани, там този Кадиров, който е помощник на Путин или с чеченците, той е заповядал и чеченци да ходят в Украина. Има и мюсюлмани, които също така войничат и се молят пред този храм. Има много руснаци са и сред тези войници, млади момчета и други, които не искат тази война. А ние сега какво говорим? Кои са блажените? Великите? Царете ли? Управите ли? Тези. Все си ги канонизират, ама дали са сега, аз не знам, не мога да кажа, наистина е мъченик Николай II, цар Николай II, той е канонизиран от Руската православна църква за свети Николай II. Но той свети Николай II е командвал в Кавказ, черната дивизия. И са избили маса мюсюлманите. Идете и питайте мюсюлманите там, кой е Николай II.
И сега, след като е правил реки от кръв, го канализират, той верно убили са мъченика. Ама дали е мъченик за това, че е християнин, да, или е мъченик за това, че е служил на едни или на други групировки там от масонските лобби. Не се знае. Да. Това, което е станало с него, също е варварски. Избили са четирите му дъщери са ги убили, жена му са убили. Еми, това моли да е християн? Не. Това може ли да е християн? Добре, се моли. Господи, прости ни, ако се увлекохме сега по политиката, но не можем да бъдем безучастни, когато загиват деца, когато убиват жени, когато загиват възрастни хора, когато лъжат родиците, че отиват на учение. Молим се, Господи, да ни простиш и да ни помогнеш да не заставаме на страната на омразата, да не заставаме на страната на войната. Но това, което ти си ни казал, блажени миротворците, защото те ще се наричат чеда Божии. Амин. И затова ние викаме сега към теб. Мир на Украина. Амин. Мир на Русия. Да, Господи. Мир на Израел. Алелуя. Мир на България. Амин. Мир на Полша. Амин. Алелуя. Мир на Финландия. Амин. Господи, мир по целия свят. Амин. Слава да бъде името си. Молим те сега за тези хора, които ги прочетах, ти ги познаваш всичките до един. Моля те, Господи, измени се на тях, помилвай ги, благослови ги, изцери ги, които са за изцерение, изцери ги, които са за насърчение, насърче ги. Но те молим всички тия, които ти ги изцери, Господи, от рак, от тумори, от диабет и от други болести, да ги опазиш. Амин. Опази ги, Господи, съвършено да бъдат изцерени. Амин, Боже. Молим те и за тези хора, които Бойка предложи, помилвай ги, благослови ги и цели ги. Молим те, Душе Святи, за брат Павел, помогни му да се откаже от тая лъжа, че той страда сега, за да бъде голем евангелизатор. Наистина, писано е блажени страдащите, защото те ще се утешат. Но ние те молим да се смириш над него, да го утешиш и да го изцелиш, защото е в много тежко състояние. Молим и ти за Фиданка, която преди малко се обади, Господи, пази я и нея, да не я заблуждават различни лъжи учители. Молим и ти за незрящите, Господи, за Теодора, за Мариана, за Кирчо, молим и ти за това му сейте Кирчо, сили му дай, да изповяда греха си, който извършил, той е виждал, но след това е ослепял, нещо се е случило, не знаеме каква е причината. Молим и ти за Петя, докара я до покаяние. Амин, амин, амин. Сили й дай, да коленичи, да извика към Тебе и Ти си готов да й помогнеш и да не се изнати и да не се превъзнати. Молим и Те, упази Мирослав, който е на химиотерапия, да оцелее. Вини си за Стоянка, Господи, и цели и премахни главоболието. Милост за Тебенушка, Господи, и цели я съвършено. Молим и Те за Поля от Холандия, Господи, и цели. И е от този рак в стомаха, но да стигне мирния договор до нея, да се отрече, да се откаже, да се покая. Молим се за Данаил от Варна и за Георги от Варна, помилвай ги, и за Георги, който е в Финландия, и него го пази, помилвай го. Молим се за сестра Райна, Господи, помилвай я, има болки в краката, има в кръста, има и други болки в гениталите. Изцели сестра Райна, изцели сина и цели мъжа.
Молим се за Венци от Англия. Бронирай го срещу силите на тъмнината. Доведи майка му Силвия до покаяние и баща му Барух да приемат Господ Исус Христос, за да наследат вечния живот. Милост за Тонка от Бургас. Господи, помилвай я, истерия. Милост за брат Панталей. Съвършено и целее на кръста и краката и ставите му. Милост за сестра Теменушка. Упази я, Господи, пълно изцеление. Молим се и за сина им Христо, упази го от този свят, от хитростите на лукавите духове. Упази го, Господи, приближи го към себе си. Милост за сестра Благо от Свищов, която е с ампутиран крак. Господи, молим се за малката Бойка, за Мара Пашова, за Елия. Моля се, молим се за Димчо, изцери го съвършено, благослови баща му. Изцери майка му, ушите, изцери брат му, благослови, помилвай. Яргана, съпругата му, благослови. Молим се за пълно и съвършено изцерение за сестра Нора. И баща и Тошко след операцията, бързо възстановяване след операцията. Господи, свили се на сестра Надежда, която има силна кашлица и тя не смее да идва между нас. Няма температура, но молим се, освободи от тази кашлица и серия. И сери, дети, Даниел, който оперира и е в много тежко състояние. Смили се на Даниел. Господи, свили се на целия наш народ. Молим се за Йоанита, молим се за Ренежанка, които са в Англия, молим се за брат Петко и Сирика Катану. Молим се за Екатерина и майки, които са в Германия, молим се за Виолета, за покаяние, за Милка, 50 годишна духовно, обладана. Милост за брат Сесо и цели го съвършено. Господи, помилвай ни, спасени и целени, утешени. Сине Давидов, свили се за тия, които са в много тежко състояние. По болничните легла, по болниците. Молим ти за лекарите, Господи. Помагай на лекарите и на медицинския персонал, защото е тежко и дом издържат. Молим те за нашите брати и сестри. Молим те за Николай, който остана сам сега, да не се юрне в света, да не го глътне и спукне в света и да погуби душата му. Молим те за Мартин. От Свищов, помилвай го и цери го. Молим те за Мартин, на пичето сина и докарай го до покаяние. Амин, Боже. Молим те, Господи, за всички Твои люди. Амин. Молим те за Хавина и нейните родители, баба и дядо, не знаем, живи ли са, здрави ли са те. Господи, помилвай ги. Амин. Слава да бъде Невито Ти. Благословени и помилвай ни. Амин. Благослови родините ни. Амин. Молим те сега за сестра Йоанна и Кирил. Молим те за брат Божидар, за сестра Димитър, сестра Полина, за сестра Пенка, за молите за брати за сестра Поли, за Теви, изцели ги, молим те, Господи, за брат Василий, сестра Светанка, молим те за Толи Антуанет. Има някакво откровение за него. Господи, помогли му да се да приеме това откровение, ако има някакво нещо, което да го насочи към това, което трябва да направи, да се освободи от тия заеми. Господи, спаси го и помилвай го. Молим те, Господи, за всички Твои, за брат Явор и децата му, сестра
Господи, Радка, Вилов, Господи, и ми се молим те да се справи, Господи, всички на годините разбирали, до там я обикалят рати, учителки, пророчици, православни, които я заплашват, че ще отиде в пада, да ни обръща внимание, да се държи за вярата, да се държи за Евангелието. Господи, вижте, молим те, Господи, за сестра Тонка. Амин. И за сестра и за Иво. Да, Господи, Боже, Боже. Промисли и за нейния син, Господи. Иво, помилвай го, благослови го. Амин, където е си. Молим те, за сестра Иванка, възети, за племниците, помилвай ги. Молим те за брат Иван и семейството, за сестра Мария и нейното семейство. За дома на брат Йордан, дъщерите му, съпругата му, целия му дом. Боже, помилвай ги, сили на видост, вели се за брат Памен, за Дърбия Бога. Милост, Господи, за Твоите люди, слава Тебе. И когато всички благословиш, помилвай ми и мене грешника, изцели ръката ми, Господи, нормализирай кръвото на ми. Слава да бъде името Ти. Благослови, Господи, целия наш народ. Амин. Молим Те отново и отново за мир в град София. Амин. За мир в България. Амин. За мир в Украина. Амин. Алилуя. Господи, мощен си. Мощен си. Ти си мощен. Една дума кажи. Исусе, и в Киев ще настане мир. В Украина ще настане мир. Молим Те, Господи. За мир в целия свят. Амин. Алилуя. Алилуя. Слава да бъде името Слава, слава, слава. Спри в безумие. Спри в братоубийство. Руснаци, украинци да се избиват. Спри това безумие, Господи. Слава да бъде името. Милост, Господи, за нашите управници. Да не направят погрешни стъпки, да не упъркат България и правителството да не извърши грешни стъпки и да докара просветия върху България. Слава да бъде името Ти, разуми ги. Господи, помилвай управниците ни, дай мъдрост да бъдат разсъдливи, внимателни. Молим Те, упази страната ни от бедствия. Земетърси, урагани. Господи, милост, милост за Твой народ, за църквата Ти, Господи. Милост за църквата Ти в Китай, в Северна Корея, в Индия, в Пакистан. Господи, там загиват наши брати и сестри. И ние Те молиме при безумието на враговете на църквата. И защити децата си по целия свят. Слава Тебе! И сега всички заедно искаме да Ти се помолим и Твоитото, с която Твоя Син и Люшно да се молим. И като се молим да казваме Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина.
pored obitavanja, i se vaznesena nebesata, i se bilo krasnoma oca, i pašte dobi za slava, da se ti živi i mrtvi, i carstvo tomu nešte ima kraj. I duho se zavu, Gospoda, živo bojaštja, който от отца изхожда, комуто се поклоняме иославяме на работност от тая сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядваме едно крещение за опрощаване греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Наистина, преди много години, сънувах сън, че пътувам по шосето и при Горна Марина, пред мен върви. Аз пътувам на пеша, върви един генерал и той се върта към мен и казва: война. И аз казах: каква война? Война с Турция. И аз му казах: това е невъзможно. Съветския съюз и Варшавския договор няма да позволят такава война. Но той ми отговори: Варшавския договор ще изчезне и Съветския съюз ще се разпадне. А Русия ще си има много големи ядове на изток. Не на запад, а на изток. И няма да може да може да ви помогне. Пророк Авакум казва: пророчеството, ако и да се забави, ще се изпълни. И ако това е пророчество, че ще има война с Турция, то ще се изпълни. И Русия ще си има много виждането. Тя се плаши от Запада, но ще има проблеми на изток. Какво ще стане на изток? Аз ви казвам сега, за да, когато се изпълни, да разберете, че явно, че това предупреждение е било от Бога. Защо? Защото Варшавския договор е честно. Има ли Варшавския договор? Няма. Няма. Съветския съюз разпадна ли? Разпадна. За тези, които са изцелени от рак, да бъдат защитени. Виждам висока дървена ограда, горе завършва дъските като триъгълник. Така за Мирослав. Значи знака за радиационна опасност. Това е един такъв с три триъгълничета и едно кръгче в средата на жълт фон. Излъчване, да. Да. Спомена имената на много хора с различни видове болести. Молитва за тия хора. За вяра. За Николай. Като ми каза брат Тодор каква кола си е купил, и аз имах едно видение. Същата тая кола, която е 5 литра, много мощна, повече от джиповете. Значи виждам тая кола, предницата на тая кола с уста като на акула, озъбена акула, отворила устата и зъбите и се вижда. Така, за тебе, брат Петре. Има от Господи. За тебе, когато се моли, виждам един свещеник. За кой? Свещеник за тебе, като се моли. Явно някой се моли за тебе, за здраве, да, и за защита. Дай Боже, дай Боже. А за войната в Украина и в Русия, като почна войната, така ми дойдоха тези думи. Изпълва се бройката на невинно загиналите за вярата си. Нали има тези, допълва които... Допълва се бройката. Да. Бог каза: постойте малко, докато се допълни броя на изпитите заради вярата. Бог да ви благослови. Днешния ден е една мъченица Евдокия. Интересна. Ами да прочети нещо. Няколко думички.
ако имате търпение да кажа няколко думи за Евдокия, която е интересна личност в това, че е имала много порочен живот. Един монах на име Герман се е връщал в манастира си от поклонение до светите места и спрял да пренощува в сирийски град Илиопол. Негов познат християнин го приел и му дал една стая, където да пренощува, и в нея монаха прекарал нощта. Преди да си легне, той дълго се молил. След като си починал малко, пак станал и с глас се молил и започнал да чете и Светото писание, както по монашески е свикнал, нали? И през нощта така да бъде. Чел за страшния съд и за вечния радостен живот, който ще бъде награда на праведниците, същевременно за вечните мъки, очакващи грешниците, и често прекъсвал четенето с въздишки, сълзи и отново молитва. До стаята обаче, където се е молил този монах, на гърба на жилището на неговия приятел е имало друга сграда и други жилища, и само една стена, която не е била много дебела, там е живяла Евдокия, извинявайте, че така, известна в целия град със своята красота, голямо богатство и грешен, често и лекомислен живот. Тя се именувала Евдокия, с бляскавата си красота пленявала момци и мъже, получавала от тях богати дарове, живеела в грях, разкош, веселие, без да се грижи за душата и за духа си, мислейки само за радостите, временните радости на този живот. Като се събудила през нощта, тя чула четенето и молитвата на Герма. Различавала добре думите и чула думите за страшния съд, за вечните мъки, и това дълбоко е развълнувало, изпълнила душата си с безпокойство и страх. Тя не могла да заспи до сутринта и много рано повикала при себе си от нейните, може би, слуги, там, който е имал, да потърси кой живее оттатък и да отиде при нея да разговарят. По този начин стигнала до монаха Герман и му казва: моля те, разкри ми цялата истина. Тази нощ аз чух твоето четене и душата ми е пълна със скръб. А ако е истина, че вечни мъки са определени за грешниците, то кой може да се спаси? Забележете, един човек, който няма никаква представа от Словото Божие, какви въпроси задава. Нима ти никога не си чула за Христа и за страшния съд Господен? Ти от каква си вяра? Аз съм самарянка и по род и по вяра, отговорила тя, и това, което чух тая нощ, е съвършено ново за мен. Аз съм много богата и това още повече усилва моето безпокойство, защото в твоята книга, която ти чете, е казано, че е трудно богатите да влязат в Царството Небесно. Какво да направя тогава? Аз охотно бих дала съкровищата си, за да получа истински вечен живот. Но кажи ми, защо Бог тъй се отвръщава от богатите? Герман обяснил на Евдокия, че Господ не се отвръщава от богатите, но че богатите се привързват с цялото си сърце към своите съкровища и често забравят Бога и се отвръщат от Него, и че това именно осъжда Господ. Който честно обаче е придобил богатство, прибавил той, и го употребява добре, като помни Бога и ближния, той не заслужава укор. Но който е придобил богатство чрез измама, кражба, грешни дела, несправедливост и го употребява само да угоди на себе си, такъв строго ще бъде съден.
Тук Евдокия разказвала на Енока целия си живот и го молила да я научи как да получи от Бога милост и живот. Аз доброволно бих дала всичкото си богатство, за да се изкупя от вечни мъки, повторила тя. А ти, Отче, свети и моли своя Бог да приеме моето богатство, а на мен да ми даде живот вечен. На Бога не е нужно твоето богатство, казал монаха. И ти не можеш чрез него да се изкупиш. Раздай своите съкровища на бедните, това е угодно Богу, но за да получиш милост от него, ти трябва да се покаяш за греховете си, да повярваш от все сърце, да измениш живота си и да се обновиш чрез свое свето кръщение. Евдокия слушала с внимание думите на Герман. Той много е говорил за Божието милосърдие, за силата на покаянието. Убедила я да прати да извикат свещеник, да бъде кръстена. И свещеник, очудил се свещеника, когато видял кого ще кръщава. Кой иска да се кръщава? Той е познава, целият град е познава. Известна. И тя паднала пред нозете му, направи ме християнка, защото се убедих, че ако не стана християнка, ще бъда предадена на вечни мъчения. Но кажи ми, Отче Свети, наистина ли небесните радости са по-големи от земните? Нали на земята има много прекрасни неща, много злато, скъпоценности, радости, наслади, нима на небето са по-големи? Докато ти не се отвърнеш от своя ум и от съблазните на този свят, казал свещеника, не ще можеш да помислиш за друго и за вечни блага. Забрави гордостта и веселието на земния живот, мисли за греховете си, моли Бога за прошка. Но, Отче Свети, ако се откаже от богатството и радостите на света, а небесните блага не получа, то положението ми няма ли да бъде още по-окаяно? Мога ли да бъда уверена, че Бог ще ме приеме? Свещеника, като видял, че в сърцето на Евдокия няма още истинска вяра и любов към Бога, че той е само изпълнено със страх и земни помисли, не се съгласил да извърши свето кръщение над нея, и я посъветвал да прекара 7 дни в осъмотение, пост и молитва. Той е обяснил главните истини на християнската вяра, говорил е за безграничното милосърдие на Бога, който винаги е готов да приеме искрено каещите се. Постарай се да забравиш света, казал и той. Не, давай на ум да ти дойде да се разсейваш и да премахни страха, съмнението, за да не те връщат обратно назад. Насочи към Бога всичките си мисли и чувства и ще се убедиш в неизказаната милост Божия. Защото в смирената молитва душата се покорява на Бога и божествената светлина й се явява. Снеми от себе си скъпоценните украшения, обличи се в прости дрехи, спомни си за греховете си и моли Бога да ти помогне да се разкаеш и да започнеш нов живот. Твърдо се уповавай на Него. Той е милостив и благ и сам отива да посрещне оня, който искрено желае да го намери. Той се радва на покаянието на грешника. Свещеника си отишъл, Евдокия останала насаме с Герман още известно време и го разпитвала за живота на християните и за монашеството. След това Герман си отишъл също, като обещал на Евдокия да се моли за нея и да я посети след седмица. Евдокия заповядала на слугите си да не пускат при нея никого през това време и се затворила в стаята си. След 7 дни Герман, съгласно обещанието си, отива при Евдокия. Тя била променена, ослабнала, изменена от будуване и молитви, но небесна радост сияла на бледото й лице. Сърцето й било пълно с обич и упование към Бога.
Господ Бог по своята неизказана благост укрепил нейната вяра чрез чудно видение, за което тя разказала на Герман. Мен, изведнъж, като че ли ми е огря чудна светлина, казала тя, ангел светъл и прекрасен ме взе за ръка и издигна ме от земята в небесния рай. Там имаше хор на светите души и ме посрещнаха радостно и ме наричаха сестра. Но изведнъж страшният образ на дявола се показа във въздуха. Яростно скърцане на зъби се устреми към мен, стараеш се да ме изтръгне от ръцете на ангела. Тая ли душа искаш да въведеш в небесните палати? Викал той. Тя е прекарала живота си в грях, тя е служила и угаждала на мен, тя е моя. Ангелът ме защитаваше и веднага чух от небето думи. На милосърдния Бог е угодно да дарува спасение на каещите се грешници. Нека тая душа извърши своя подвиг и аз ще бъда с нея през всичките дни на живота й. При тия думи дяволът изчезнал и ангела ме върна у дома и каза: голяма радост е на небесата, когато грешник се покайва, защото милосърдният небесен Отец не желая да загине човешка душа, създадена с пречистите му ръце по негов образ. Ангелите се радват, като видят човешка душа, украсена с правда и добродетел. Като казва това, ангела ме прекръсти и си отиде на небето. Това чудесно видение е изпълнило душата на Евдокия с пълна надежда в безпределната Божия милост и обич. Всички нейни съмнения и колебания са изчезнали, изпълнена с пламенна любов към Бога, решила да посвети целия си живот в служба на Него. Приела свето кръщение, след това по нейна заповед събрали и поставени пред нея всичкото имущество, злато, сребро, съдове скъпоценни, дрехи украсени с злато и камъни, бисери и какви ли не разкошни накити. Тя помолила този свещеник да употреби всички тия съкровища за полза на църквата и подпомагане на бедните. Свикала и робите си, тя била с много хора, служители, тя ги надарила с богати дарове, пуснала ги на свобода и им казала: аз ви освобождавам сега от кратковременното робство, а вие сами се постарайте да се освободите от вечното робство на дявола, като се обърнете към Господа. Той ще ви освободи съвършено, като ви направи свои деца. Решила да започне нов живот според закона Господен, помолила Герман да я отведе в една обител, където благочестиви жени служили Богу чрез непрестанна молитва, пост и трудове. И така няма повече да чета, че има още мъничко, но се сещате, че тя подобно на Света Мария живяла, да, подобно на Света Мария. Тя изповядала вярата си пред управители, когато са и търсили сметка защо е християнка. Какво и казва Господ в един сън: стой твърдо в вярата, Евдокия, дошло е време да изповядаш моето име, не бой се, аз ще бъда с теб във всички твои страдания. И Евдокия без страх изповядала вярата си пред този управител и била предадена на страшни мъчения. Тя ги понесла с непоколебима твърдост и след това се е случили чудеса от Господа по нейните молитви, които обърнали управителя към Бога. Той паднал пред нозете на Евдокия и като се провикнал: направи ме и мен християнин, защото велик е Бог, когото ти изповядваш. От тогава Евдокия живяла спокойно в своята обител, дълго време обръщала мнозина в пътя на вярата и достигнала дълбока старост. Когато римският император Адриан 117-138 година е бил император, предприел много гонение против християните, Евдокия била осъдена на смърт,
като разпространителка на християнската вяра и била посечена с меч в 126 година. Ето това е. Благодарим на Господ за тия примери. Слава на Бога! Слава Бог! И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин! С домовете ни, Алилуя. С родовете ни, Алилуя. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Алилуя. В град София, Алилуя. Цяла България, Алилуя. В Русия, Алилуя. В Украина Алилуя. И в целия свят, Алилуя. От сега и до века. Амин.